Радиотеатр. Приказка за приказките. Действащи лица. Червената шапчица, която по-късно всички наричат Аля. Вълкът, он е същия вълк, само че малко по-друг. Шапката. Шапка от началото до края. Бабата. Баба на червената шапчица, която за нищо на света не иска това да бъде променено. Иван, селски син, който от край време го е яд на царя. Великият и страшен Лямти, или Лямти неизмисленият. Името му говори повече от всички обяснения. Царят казват, че щом има приказка, трябва да има и цар. Котаракът в чизми, който някога е бил котаракът в чизми, по време на пиесата е престанал да бъде, но после пак става котаракът в чизми. Но това е кладенец. Я, колко си досетлива. Искам обяснение. Кладенецът е построен преди столетия от двама братя Зидари, по происход немци, известни на света като братя Грим. Единия е така подавал камъните, другия е зидал. И това кладенец е пригоден за жилище на змеи, на жаби, на принцеси, на баби Яги, на вълчица. Както кажеш. Интересуваме защо сме тук. Къде да бъдем? Това е моя дом. Приказката за мен, аз не гостувам в къщата на вълка. Виж, от приказката за тебе много неща просто не са предвидени. Как смееш да правиш такива изказвания за най-популярната приказка в света? Най-популярната е, с това съм съгласен, но защо сюжета се топи, щом се докосне до логическото мислене? Сюжет? Логик? Какво? Виж, тук някъде имах фразеологичен речник, но как да ти обясня, нямам време да го търся. Така ли? Че с какво си толкова зает? Мисля. Ти не можеш да мислиш? Ти си мислиш, че аз не мога да мисля, но аз мога да мисля дори за това, което ти си мислиш. Добре, де, ама нали си глупав? Не си ли глупавият вълк, който изяжда баба, след това мене и после ловецът му разпорва корема, изважда ни, напълва му корема с камъни и го бута в кладенеца? Не си ли този? Или съм се припознала? Виж, бях този, но вече не съм. Моля за извинение, защото всичко това ми омръзна. Мисля, че цветът на приказките е по-остарял. Аз пък го намирам за чудесен. Защото пълнят моя корем с камъни, а не твоя. Не казвам, че е приятно, но това е наказание заради твоята жестокост. Никаква жестокост не е моето, а си е чиста глупост. Срещам те в гората. Питам те, къде отиваш. Ти ми отговаряш, че отиваш при баба си. При милата добре, си баба. Добре, добре. При милата ти баба, аз те пускам и стичвам по късата пътечка и изяждам клющавата ти баба. Не, милата ми баба. Добре, изяждам милата ти баба, преправям се на нея. И когато идваш, изяждам и те. Тръпки ме побиват само като ми го разказваш. Питам те. Защо да не те глътна още като те срещна сама в гората? А трябва да тичам по късата пътечка при... Милата ми баба. Да, при милата ти баба. Значи, за това преди малко, вместо да ми зададеш обичайния си въпрос къде си тръгнала червена шапчица, ме захапа и ме довлече тук. Трябва веднъж завинаги от приказките да се изхвърли всичко глупаво. Излиза, че съм пленница на един добър вълк. Така излиза. Ще се обадя по телефона на милата ми баба. Тя сигурно ще ни даде някой умен съвет. Съмнявам се.
Че е умна? Не. А в какво се съмняваш? Еми, просто се съмнявам. Ага. Ало? Ало, мила баба, обаждам ти се от кладенеца, където живее вълкът. Той не иска повече да ни яде, така че е излишно да го чакаш. Добре. Каза да съм ме почакала тук. Тя щала да дойде да ти откъсне ушите. Видели ме, видели? Ама, ти не се плаши. Тя просто така си говори. Знаеш ли колко пъти се е заканвала и на мене да ми скъса ушите? Ама, виж, още са си на мястото. Че къде са? По шапката? Между другото ти, тая шапка, поне нощно време, сваляш ли я? Да ти призная, не. Защото, нали, ако я сваля, в леглото ще спи не червената шапчица, а някое друго дете. Представяш ли си каква бъркотия ще настъпи? Аз, ако съм на тебе, ще я захвърля. Тя така те заклупила, че от нея не можеш да пораснеш. Мислиш ли? Абсолютно съм сигурен. Ти се опитваш да растеш, тя те натиска надолу. Много често съм си мислила, бе, каква е тая работа? Годините минават, децата, които четат приказката за червената шапчица, порастват. И техните деца порастват, аз и оставам се една и съща. Но никога не ми е минавало през ума, че може да е от шапката. Да, от шапката е, от шапката. Май си прав. Хвърляме веднага. Ама, да не си въобразявате, че можете ей така да ме подхвърляте като футболна папка. Къде са ви възпитавали? Ето, изпотъпах се цялата. Заприличах на нищо. Как смеете да се държите така с една шапка, която има световна история? Не, ми да? Тук няма дори закачалка. Къде ти е закачалката, бе, вълк звук? Аз нямам закачалка, за какво ми е на мен? Аз си нося кожука винаги с мен. Личи си, задран чувал, а не кожук е твоето. А ти, малката, как смяташ да я караш без мен? Смятам да я карам на растеж. Много оригинално. Просто съм възхитена. Този вълк ли ти натъпка тези глупости в главата? Я, ела за малко с мен. Неща. Ела, дей, не се плаши. Искам да ти кажа нещо тайничко. Все още съм твоята червена шапчица, нали? Ти не послушвай. Не забравяй, мило момиче, че този вълк не е някой, който има много ум, а един най-обикновен, глупав вълк. Но той каза, че мисли. Така ли? И какво като мисли? Много хора мислят и това не им пречи да бъдат глупави. Даже им помага. Но, не знам, на мен ми се струва, че той съвсем няма вид на глупак. Да, обаче видът лъже. Аз, например, имам вид на шапка. Обаче, шапка ли съм аз? А какво си? Ами, аз съм твоето беззащитно детство. Но аз не искам да бъда беззащитна. А защо? Най-прекрасното нещо е да бъдеш малко, сладко и беззащитно дете. Майка ти да те храни, баба ти да ти плете чорапи, шапката да те пази от дъжда, полянката да ти дава ягоди. Да, и вълците да те лапат. Да, обаче чичко овец те спасява и ти отново си тичаш през гората, безгрижно и беззащитно. Хайде сега, сложиме на главата си и да си вървим. Хайде, ще си намерим някой друг вълк. Някой друг, който да ни лапа. Вълци, колкото щеш. Уважаеми господин вълк, мисля, че е най-добре да си отида вкъщи, защото... Защо? Защото... Простете ме за любопитството, но след като се отказвате да изядете мене, баба ми и така нататък, какво смятате да правите? Няма ли да ви бъде скучно? Да, уважаема госпожица червена шапчица. Да? Смятам да измисля друга приказка, в която да се появи един елегантен принц. Елегантно да каже, скъпи вълчо, толкова съм щастлив, че ме измисли. Хайде да вървим, чакат ни само елегантни дела. И откъде ще се появи този принц? Ами, откъде да кажем, че ще те изкачи от дъното на кладенеца. Ей, потава се! О, 10 змея и една ламя. От един час дърпам въжето и на никой не му идва на ум да ме изтегли. Какво сте зяпнали? Къде са хубавиците? Вълчо, мисля, че този нито е принц, нито му предстои да бъде. Да, освен ако не е бил. Тук трябва да има 3 хубавици, които ви изпратих още миналата седмица.
Къде сте ги скрили? Виж, в интерес на истината, не сме виждали никакви хубавици. Може ли да минат три хубавици и ние да не ги видим? Да. Разбира се, че не може. Затова давайте ги веднага. Не сме ги виждали твоите хубавици, бе. Ама вие, на луд ли ме правите? Ламята ме накара да се подпише и сега тези хубавици ми се водят. Момент. Ти... не си ли той е Иван Глупака от приказката Златната ябълка? Разбира се, че аз съм Иван Глупакът. Да, чел съм приказката. Твоите брата са изтеглили хубавиците и са избягали, а тебе са те оставили в кладенеца. Така ли? Как смеят да се подиграват с мене? Аз да не съм някой глупак. Еми, би трябвало да си глупак, щом се наричаш Иван Глупакът. Защото в противен случай щеше да се казваш Иван Умникът. Я! А тая пък шапка ти говори. За пръв път виждам такова нещо. Истински глупак. Очудва се на всичко. Червена шапчице, как можеш да държиш такова чудовище на главата си? Тя може дори да те удари. Селен дух! Една изискана шапка не удря никого. Кой е Селендор? Аз ли съм Селендор? Ти пък тогава си... Какво си? Айде, тогава... Измисли го, айде, ти пък тогава... Айде, виждаш ли колко си глупав? Дори не можеш да отговариш. Ти си... Каква съм? Ти си... Каква съм? Иване, Иване, давай, трябва да ги отвариш нещо ми, защото иначе репутацията ти се опетява, давай! Кое ми се опетява? Честа ти, бе, доброто ти име се опетява, бе. Ей, сега ще отговоря. Ти си... Предлагам ви да не се карате. Или да си продължим историята за червената шапчица, или да се разотиваме. Да се разотиваме. Ако приказката за червената шапчица не продължи такава каквато е, излиза, че аз вече не съм червената шапчица, нещо друго. А ти не искаш ли да бъдеш нещо друго? Ами, да. Да. Струва ми се, че искам. Значи оставаш. И какво е това друго, което ще бъдеш, ако смея да попитам? Палачинка! В какъв смисъл палачинка? О, не, искам да кажа, че тя шапката е палачинка. Браво, Иване, браво, пази си честа. О, я ме остави на мира, плебей. Това пък какво значи? Селски син. Това обидно ли? Думата не е обидно, а виж тона. Аха, разбрах. Шапко, ако аз съм пле... селски син. Ама аз наистина съм селски син. Тона, дръж тона. Ясно. Тогава ти си. Ти си. Давай. Ти си. Давай. Ти си. Червена шапчице. Ако те види милата ти баба в тази компания, ще кажа, че си попаднала сред лоши другарчета. И ще ти издърпа ушите. Няма да ги издърпа, нали ти ги пазиш? Да, обаче този път няма да ги пазя. Аз ще се отместя. Престани. Искам да порасна. Искам да стана... Тиган! Какъв тиган? Запарша! Ясно, затваряй усата, бе! Овчар, коняр, кладеночистач и сервитьор на принцеси! Охо! Ти искаш да ме накараш да мисля три дни, за да ти отговоря. Нищо подобно. Сега ще ти изхвърля от кладеница. Как смееш? Хулиган мръзен! Сега как ще се прибера? Ми от тук не минават таксита. Иване, не биваше да я изхвърляте. Това е невъзпитано. А възпитано ли беше, дето ме наричаше такъв унакъв? Е сега като нямам шапка, как ще се наричам, а? И какво още има тук шапката? Какво до сега тя се казваше червената шапчица, uh-huh. От тук нататък трябва да се казва друго яче. Няма червена шапчица, но има алена рокличка. Може да се казва алената рокличка. Ти какво? Да не искаш роклята ми да проговори? Ако се наложи да изхвърля и нея, тогава до къде ще стигне? Има логика. А не искаш да се казваш просто Аля? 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 Не е лъжо. Даже ми харесва. Аля, Баля! Ама че глупост! Изобщо не я слушай. Чудесно име. Да. С името се оправихме. Давайте по-нататък. Наистина. А какво ще правим по-нататък? Аз имам предложение. Веднага червената шапчица да ме сложи на главата си и да ме отнесе вкъщи. Скъпи приятели, от стотици години
В страната на приказките всичко е едно и също. Лошите са лоши, добрите са добри. От години с нас се повтарят цени същи истории. Ние сме станали толкова скучни. Ще има опасност скоро да престанат да ни четат. По-лошото е, че като му прикачат на някой пряко, той си остава такъв, колкото и да се старае да докаже обратното. При нас децата не растат. Все си стоят малки. Ами да, аз откак се помня, все съм най-малкия син. И какво значи това? Значи, има нужда от промени. Ага. Може би приказките трябва да се измислят отново. Да. Но кой ще ги измисли отново? Познавам един. Кой? Който може да свърши тази работа. Котарака с чизми. Ау, предлагам веднага да отидем при него. Да тръгваме. Да тръгваме. Да тръгваме. Защото бил много умен. Че за какво име? За да измисли всички приказки отново. Например, вълкът първо изяжда ловеца и после кара нататък. Тебе няма да те бе, ще те остави да му миеш чиниите, например. А за мен ще се ожени. Какво говориш? Това е ужасно! Трябва да измислим нещо! Ако питаш мен, работата е много проста. Щом те търсят някой умен, ние пък ще намерим някой силен. Да. Кого? Царя. Нима има по-силен човек от царя. Къде да вървим? Ами, момент, да получа. Ала, бала, ница, да, наляво. Наляво не може. Кой говори? Който говори, говори. Наляво не може. Добре, тогава надясно. И надясно не може. Как така? Все на някъде трябва да може. Абе, на никъде не може, това е. Ама, какво ще правим тогава? Ей. Кочи ти... Ако ми разрешиш да попитам... Аз съм великият и страшният лямци! Къде си? Погледнете зад камъка! Да, виждаме легло. Е, аз съм вътре. Вътре няма никой. Я не обиждай! Как да няма никой, като аз съм се излегнал? А ти юнак ли си? Юнак какъвто още не е измислен. Добре! Ставай тогава да си премерим силите. Чакай. Докато се усетиш и ще ти отсека глава. Не го слушам. Той е пък. Как ще ми отсечеш главата, като не я виждаш, будала? Я си върви по пътя, не се ревчи. Как да си вървя по пътя, като не даваш ни наляво, ни надясно? Ей, предлагам ви да не се съобразяваме с никакъв глас, а да вървим. Защото губим време. Да. Ще се съобразявате, ще се съобразявате, защото не знаете на кого е гласът. Ама, когато нещо го няма, то никого не може да изплаши. Имаме, само че още не съм измислен. Като ме измислят, ще видите какъв велики лош ще бъда. Лям ти, защо не тръгнеш с нас? Ма как ще тръгне, като е едно нищо? Нищо. Ами нищо. Никога няма да знаем отпред ли е в редицата или отвън. Измислих. Лямти, ще се увиеш в един чаршав. Най-последна разумна приказка. Ето, така. Но този чаршав е на розички. Аз намирам, че ти стои чудесна. Нали, Вълча? Да. Превъзходно. Хайде, моля ви, да вървим, да не се бавим, защото скоро ще стане студено. Лямти, води. Накъде? Е, накъде? Наляво, дясно. Там.
сбъркали, като сте дошли при мен. Царя, господар. Да. Да, смятайте, че всичко е наред. Да. Ваше величество, как да смятаме, като не е? Така. Оставете нещата на мен. Аз мога да победя всеки, когото си поискам. Да? Не вярвате ли? Аз сам съм си войска. Да. Сам съм си придворни. Сам съм си всичко. Да. За това ви предлагам да се повеселим. И след една минута ще обявя бал. Какво? Бал? Защо не? Предлагам ви да се балосаме. Трябва да съберем сили, защото ни очаква... Война? Преследване? Не. Тежко съвещание. Музика! Искам менует! Уважаема шапко, ще позволите ли един танц? Разбира се, ваше величество, разбира се. Благодаря. Сега, едно по-бързичко. Ваше величество, като цар сте, ваше величество. Да, вие. Не ми харесва. Никой не те кара да ставаш покривка. Напротив, предлагам лямти да легне като покривка, а ние да се скрием под масата и да чакаме. Така ще видим кой ще влезе, а той няма да ни види. Бързо, че някой идва. Не. Ваше величество. Не, вие срам. Ама ваше величество. Не, да ми развалите най-хубавия бал. Как смеете да ми споменавате това име? Успокойте се, ваше величество. Не допускахме, че това име така ще ви разтревожи. Шапко, видя ли какво направи? Какво съм направила? Само казах... Балосвайте се, но помнете, че ви предстои да се срещнете с Иван Глупак. Ето пак! Ти ни заповядваш да не споменава това име, тя си знае своето. Иван, те Иван! При това, Глупак! Как го мразя! Ваше величество! Моята нещна душа трепери от подноса, като чуя за него. Добре, но защо толкова го мразите, ваше величество? Защо? Защото непрекъснато иска да се жени с... дъщерите ми. Да, подлага ги и те от сутрин до вечер ревят за него. Това не е вярно. Верно. Царските дъщери са ревливи глупачки. Да. От Иван обаче може да се очаква всичко. Затова трябва да сме на щрек. Но край реших. Сега ще победа срещу него най-страшното. Най-страшното? Най-продължителното. Най-продължителното? Най-изтощителното. Най-изтощителното. Най-победоносното. Най-победоносното. Съвещание, на което съм способен. Ай, сядайте около масата. Ваше величество? Да? Не е ли по-добре... да му отворим война? Не, защото аз не обичам войната. Каква хубава покривка! На розички! Прекрасна е! Сам съм я правил. Ох, вие бродирате, ваше величество! Мисля, че страшното в случая не е Иван, а котаракът. Чизми, ваше величество. Да? Котаракът, който може много да им помогне. Глупости. Котаракът в чизми, откакто му дадох замък с лудийска поценности, остаря, надебеля и оглупя. Те ще загубят времето, ако са тръгнали да го търсят. А някой предполага ли...
Къде може да се намира Иван сега? Под масата има някой... Оле! Пръщето ми! Бас държа, че е вълча за хапване! Помощ! Края! Да бягаме! Да се бием! Припадам! Без паника, без паника! Те са в капана! Пуснете ми! Пуснете ми! Бабо! Бабо! Ето я! Мила бабо! Ето я! Моята мила внучка! Но... Ох, Ваше Величество, след като клетката е заключена, как ще излезе моята мила внучка там? Ваше Величество, ако е възможно, искам да се отведа вкъщи, Ваше Величество. Добре, добре, но само ако Вълка и Иван обещаят, че няма да избягат, и тогава ще отворя една малка вратичка, за да излезе момиченцето. Виждате ли колко съм добър? Да, Ваше Величество. Да, обещавам. Ние обещаваме. Но аз не искам да изляза. По-полезна си за нас навън, отколкото вътре. Ох, добре. Излизам. Иване, не мога да отрека, че ти си един достоен младеж. С радост бих те оженил за една от дъщерите си, ако не ми се налагаше още утре да те обеси. Но, докато те беся, ще ти се възхищавам. А сега, лека нощ на всички! На какво правиш? Не искам шалче. Не съм свикнал да спя с шалче. И шалче ще ми вика. Знаеш ли кой съм аз? Аз съм великият и страшен Лямти. Лямти неизмисленият. Спасителят, но неправданите. Страшище затърете. Мък! Млък, че ще те разлея като махалото на градския часовник. Казвай къде е ключ от клетката и ще те удушам. Ама, няма ключ. Така ли? А как се отваря? Трябва да се кажат някакви думи, но никога не съм ги знаел. Никога не са ми трябвали. А кой знае как се отваря цялата клетка? Който е правил. Нали каза, че ти си правиш всичко? Е, да, казах, но този път я направи котаракът в чизми. Но по моя заповед... Сега слушай. Лягаш в леглото и не мърдаш, защото иначе ще си имаш работа с мен. Аз отивам при котарака в чизми. Тази печена скумрийка, я добре ще ми се отразя. Жалко, че бургундското ми вино е на привършване. Чаша бургундско вино, когато вали, и любовни страсти по телевизията. О, това е най-хубавото нещо за един стар котарак. Хей, събуди се! Аз съм Лямти, събуди се! Аз съм Лямти, страшно бързам! Искам да ми помогнеш. Някога можех. А сега? Сега навън вали бургундското ми вино. Ето. Бургундското ми е на привършване. Но ти никога не си оставил добрите в беда. Никога. Винаги си бил хитър, умен, находчив. Бях. Какво е станало с теб? Замък. Скъпоценности. В двореца ме ценят. Царят ме уважава. Кресло, телевизор, кабел, мяу-мяу. За какво да си напрягам ума? Разбирам. И на царя дори си правил услуги. Клетката, нали? Искаш ли да ти кажа една тайна? Царят е същото това момче, на което някога му се падна в наследство един котарак. А
А това бях аз. Не може да бъде. Мяу, мяу. Вижда се, нищо не можем да очакваме от теб. Ех, ако ми бяха тука чизмите, така щях да скоча в тях и да препусна към двореца. Но те са тук, аз ги нося. О, юнак, дай ги веднага, донеси ми шпагата от стената. Ето ти шпагата, скачай! Не мога. Отвикнал съм. Значи работата не е в чизмите. Не е в чизмите. В друго е. Върви си. Остави. Остави ме, моля те, сам. Искам да си поплача. Аз вече съм едно. Нищо. Не можеш ли поне да ми кажеш как се отваря онази проклета клетка? С някакви думи, но аз съм ги забравил. Не искайте нещо от някой, който е нищо. Запомнете този съвет от мен. Погледни ме. Аз още не съм измислен, но когато помогна на някого в беда, разбирам, че съм едно неизмислено нещо. Ако си повтаряш, искам да помогна на другите, ти пак ще станеш какъвто си бил. Мяу, мяу, мяу. Чакай. Искам да помогна на другите. Аз съм котаракът в чизми и трябва да бъда котаракът в чизми. Вижте, изправям се. Къде ми е шпагата? На тебе, да вървим. Добре, мяу, мяу, да лети. Наближава утрото. Спря да вали. Целият съм мокър. А като си помисля само, че няма да имам време да изсъха... Загубихме. Не, спечелихме. Спечелихме едно приятелство. Чакай, някой се приближава. Така ли? Аля, ти ли си? Аля. Аз съм. Баба заспа и аз се измъкнах. Взех трион. Ето, ще стражим решетките. Ще събудим целият дворец. Казах ви, нищо не можем да направим, Аля. Не знаеш ли нещо за лямти? Не. Трябва да направим нещо, иначе ще се разплача. Нима така въздействие ще чакаме утрото. Искам да ми обещаеш нещо, Аля. Че като поръснеш, ще промениш всички приказки. Обещавам. Ей, вижте. Някой лети. Лети? Да. Приземява се. Да, приземява се. Ние сме. Котаракът с чизми и лямти. Мяу, Котарако. Да. Ето тази клетка трябва да се отвори. Мяу, знам я, но не се сещам за думите. Мисли. Напрягай си ума. Шпорите са ти на краката. Шпагата ти е на кръста. Спомни си. Ти си най-храбрият котарак. Ти си котаракът в чизми. Да, не, обаче обърках се. Забравил съм думите. Само не се ядосе. Дори да не се отвори клетката, ние се радваме, че ти си наш приятел, защото сега единствено приятелството е нашето утешение. Чакай. Мяу-мяу. Единствено приятелството. Това ми напомня. Единствено приятелството може... Решетките се разплатиха. Единствено приятелството може решетките железни да... Да щупи! Да схруска! Да огъне! Да извие! Единствено приятелството може решетките железни да извие! По-нататък! По-бързо, защото слънцето започва да огрява прозорците на двореца. Става опасно! Опасността не ще ни разтревожи, ако... Ако с приятелството... Я посрещнем ние! Откъде го знаеш? От никъде, просто ми дойде отвътре. Чудна работа! Той няма отвън, а му идва отвътре. Вижте, решетките паднаха! Ура! За котарака в чизми! Приятели, ние имаме още много работа. Да, така е. Трябва
Да превземем двореца! Мяу, мяу! Шпаги вън! Шпаги вън! Слушай моята команда! Иван на десния фланг! Десния фланг е мой! Вълкът на левия! На левия фланг! Напред! Напред! Атака! Ваше Величество! Ваше Величество! Кударакът в чизми напада в гореца! Помощ! Помощ, Ваше Величество! Помощ! Моля ви, помогнете! И съжалявам, но ми е казано, да не мъртам. Ваше Величество! Я се покажете! А, вика ли ме някой? Забравихте ли вашия кударак в чизми? Ай, каква приятна изненада! Слушайте ме добре! Хвърлете ми короната през прозореца! С удоволствие! И без това само ми тежеше. Да. Ами това си е чисто декорониране. И скъпоценностите! А, не ви чух, моля? И скъпоценности! Сега знаете, че нямате дори и един котарак. Къде е моята червена шапчица? Аля? Аля, ти си пораснала. Значи, трябва да се разделим, мяу-мяу. Вече никога ли няма да вървя по пътечката и да срещна вълка? Не. Защото сега ще тръгнеш по големия път. Не искам. Но ако ти не искаш, тогава кой ще ни измисли по-добри? Върви, върви, Аля. Върви и променяй света. Пиши нови приказки. Радиотеатърът представи Приказка на приказките от Маргарит Минков. Редактор Майя Бениеш. Участваха Венета Зюмбюлева, Ангелина Славова, Христина Ибришимова, Тодор Димитров, Тодор Близнаков, Емил Емилов, Мариан Бозуков и Веселин Мезеклиев. Записът осъществиха Елена Чангарова, Никола Великов, Димитър Василев, Силвия Гочева, Валя Бояджиева. Режисьор Маргарита Благиева.